Здравейте, кажете, какво ви харесва най-много в правителството? Защо бягате така? Кажете, нали сте на манифестация? Какво ви харесва най-много в Орешарски? Защо искате да е премиер? Защото мисли за хората. И, например... Какво, например? Ами, кое примерно вас най-много ви... Ама гледай сега, той е... Човек, който си разбира от работата. Човек, който мисли за хората. Иска да размрази това, което 4 години беше събранено, млада госпожа. А вие разбрахте за тази манифестация и дойдохте сами? Да, хода на всички. На всички? Винаги. А вие откъде идвате? Аз съм от село Крушовица, окръг Врачански. Най-борческото село във Врачански.